Здравейте, по БНТ2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите днес. Заради COVID-19 от музеите в Пловдив отчитат спад на посещаемост и по-малко приходи. Четвъртокурсник от Пловдивския университет стана студент на годината. Как се провеждат извънкласните занимания в режим на ограничителни мерки? Българка със сребърен медал на Международна олимпиада по психология и педагогика. Моцарт и Шопен звучат в изпълнение на деветокласници от училище на Еденгеров в квартал Столипиново. В рубриката «Как да четем» толкова е кратко. Стихотворение от Федя Филкова. Между 3 и 6 пъти са намалели посетителите на музеите в Пловдив и туристите следствие на ковид-кризата у нас. Собствените приходи на културните центрове за 2020 година също са се сринали, сочи анализа на финансовите резултати. Голяма част от музеите обаче са преориентирали дейността си, въпреки липсата на туристи, подготвят новия си календар с изложби и експозиции. Силно COVID-сътресение изпитаха всички музеи в Пловдив. След като града беше предпочитана туристическа дестинация като европейска столица на културата през 2019 година, пандемията разруши надеждите за възходящ интерес. От Етнографския музей отчитат, че годишният приход от входни билети е намалял 5 пъти. Тази година, например, ние нямаме нито една група. Музеят имаше договори с около 35-40 туроператори. Сега нямаме нито един договор, понеже никой няма заявки да води чуждестранни туристи в България. За година музеите започнаха да губят облика си на пълноценни културни средища за физически срещи, представения на книги и концерти, но нараства ролята им като институции в помощ на образованието. Присъствието на музея в интернет с материали, които ние качахме за нашите експозиции, материали в помощ на учителите и преподавателите, които виртуално да организират посещение на децата в музеите. Туризма обаче е в криза. В Стария град през повечето време улиците са пусти. Познатото оживление настъпва само през почивните дни, когато семейства и малки групи решават да посетят архитектурния резерват за няколко часа. Събота и неделя се появяват софиянци. Те се разхождат тук. Добре, че са те до някъде. Държавите трябва да отворят границите си, за да се получи раздвижване, защото ние разчитаме тук основно на чужденци. Надеждата, че пандемията ще отмине, е движеща сила сега за културните институции в Пловдив. Етнографския музей вече има нова сграда, която ще се използва за фондохранилище и изложби. Един етаж ще бъде експозиционна дейност за временни и постоянни експозиции, а също така предвиждаме и една работилница с деца, един музейно-образователен център. А историческия музей компенсира липсата на посетители с научна работа и издирване на материали. Това ни позволи, примерно, в края на годината ние да издадем един годишник с повече от 15 научни студии и статии на колеги от музея, който показва, че музея е жив, музея работи. Най-силен интересът към Пловдив и музеите е бил на националния празник 3 март. Тогава експозиция «Съединение» е посетена от 130 души, а музея на Възраждането от 224 човека, като само 4 от тях не са били придружени от деца. Радослав Смаилов бе удостоен с наградата студент на годината 2020 в националния конкурс. Той е четвъртокурсник, специалност български език и история в филиала на Пловдивския университет Паисий Хилендарски в Смолен. Радослав Смаилов е наш гост днес. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви! Кажете ни, как се става студент на годината? Въобще как се участва в този конкурс? Ами, националният приз за студент на годината се обявява от Националното представителство на студентските съвети в Република България и е под патронажа на Министерството на образованието и науката. Като за самия приз студентът подава съответно това, което е направил през годината, неговите постижения, прави кандидатура и участва за този приз. Аз представих нещата, които съм направил през последната 2020 година, защото държа да подчертая, че това е награда за съответната година. Да. И тя се дава в различни категории. Като аз печеля първото място в педагогически науки. А какво сте направили? И съм приложил научните статии, които написах през изминалата година.
Също така имам един спечелен международен конкурс за есе върху Иван Вазов, понеже той имаше годишнина през 2020 година. И то беше на тема есето «Ту арфа звънливато меч». Изпечелих първо място в този конкурс. И другите ми публикации, научни статии, са в периода на средновековната история на България. И там е вашия научен интерес. Да, там е моят научен интерес и те са основната част, 80% от кандидатурата за спечелването на приза е именно в периода на медиевистиката. 2020 година определено е била вашата година, доколкото разбирам. Да, 2020 бе моята година, направих страшно много неща и може би тук трябва да благодаря на COVID-пандемията, която дойде. Защо? Защото ако не беше тя, аз нямаше да имам това време да направя всичко това, защото ще трябва да съм ангажиран с други неща и да живея и да действам на по-бързи обороти. Някои ваши колеги пък не са доволни от това онлайн обучение. Ами вижте сега, както всяко нещо, този живот и това онлайн обучение има и положителните и отрицателните черти. В моят случай аз уча класическа специалност, педагогика на обучението по български език и история. И разбира се, че най-ценното е живият контакт, защото ние учим за учители. И какво по-ценно от живият контакт с нашите учители? С тези, но в случая които... го няма. В случая го няма, но то от друга страна даде положителен пример за това колко много ние неща може да получим от нашите преподаватели, защото никой не го кара през посото, където има една приказка. Всеки праща допълнителни материали, видеоклипове, филми, които... Това не ви ли натоварва повече? Повече да трябва да четете, да учите... Повече да изискват и преподавателите от вас. Ами не, аз мисля, че човек, който е съвестен, който работи, който има желанието да учи, той ще учи и ще продължава да прави това, което харесва, независимо дали е в реална или в онлайн среда. Казахте, че вашите научни интереси са свързани с средновековието. Защо? Откъде този интерес? Ами аз смея да твърдя, че средновековието е периодът, в който ние имаме най-много поводи за гордост. И оттам се породи интереса ми към този период. И може би тук е момента да благодаря на моите преподаватели, тези с които работя осезаемо и те са точно в този период. Като тук бих споменал доцент Румяна Комсалова от Пловдивския университет, философско-историческия факултет. Да. Тя е научен ръководител на по-голямата част на всичките ми статии в периода на средновековието, които съм приложил и за приза и ходих на редица конференции. И другите, разбира се, на всички преподаватели, но тя е основната, да, с която работя. Също така на професор Мария Шнитър. Тя е от Пловдивския университет също и е мой преподавател по стара българска литература, средновековната литература на България и, разбира се, доцент Русалена Пенджекова, която също... Казах, че вие сте четвърти курс. Всъщност сега завършвате бакалаварска степен. В чужбина ли ще продължите да учите? В България ли ще продължите да учите? Не, аз ще остана в България, защото милея за родината си. А в каква посока ще продължите образованието? Ще учи магистратура. Каква? Най-вероятно в философско-историческия факултет. Българската история в балканския европейския контекст. Какви качества трябва да притежава един преподавател? Прочетах някъде, че това е желанието ви. Ами, на първо място, може би, любов към, дали то било към учениците, към студентите и любов към това, което прави. Искате да станете преподавател? Да, искам да стана преподавател. Мечтая за академична кариера и смятам да се развивам в тая насок. И смятате да останете в България? Да. Смятате, че един млад човек може да успее да се развива в България, така ли? Да, смятам, че може да го направи, стига да се труди и да бъде постоянен в това, което прави. Добре, благодаря ви, пожелавам успех. Продължаваме нататък с предаването. Общинският детски комплекс в Пловдив продължава своята работа извън класните си занимания с ученици, макар и при въведените ограничителни мерки. Наш екип провери при какви условия организация се провеждат заниманията там.
На групи по 6 и в различни часови интервали така се провеждат присъствените занимания в Пловдивския детски комплекс. Според настоящата заповед от Министерството на здравеопазването, този тип обучение ще продължи до 30 април. В Общинския детски комплекс е създадена много добра организация в това отношение. По принцип нашите групи са не по-малки от 13 деца, но успяхме да създадем подгрупи. С различен график работи и хора на пловдивските момчета, които също са разделени на групи по 6 и се събират веднъж седмично по час и половина. Спазваме всички мерки, децата в една посока се движат с маски, дезинфекцират се като влязат, те вече са обучени много добре, от едно место влизат, от друго излизат, проветряваме през един час, широко отваряме прозорците и за сега ние не сме имали проблем с заболеваемост, включително аз все още не съм боледувала. Този тип на преподаване обаче не е достатъчно ефективен при всички, каза още Милка Толедова. Само да ни разрешат да започнем да репетираме, както нашето изкуство изисква споделяне, изисква групово музициране. Така с по-малките групи е много трудно да се постигнат някакви добри резултати. Въпреки трудностите, успехи не липсват. Конкурса последно, който спечелих, беше в Карлово. Мога да кажа, че за първи път от горе-долу половин година наистина се почувствах много по-щастлива, защото изгледахме на сцена, не беше електронно, както с повечето конкурси. И това доставя едно много голямо удоволствие на всички. Преди дни Общинският детски комплекс печели и проект по програма на Министерството на околната среда и водите, по който ще осигури беседки и пейки в двора, така че през летните месеци заниманията да могат да се провеждат и на открито. Сега ще ви срещнем с още един студент на Пловдивския университет. Това е Кристина Димитрова, която спечели сребърен медал от Международна олимпиада по психология и педагогика. Здравейте. Здравейте и честита награда! Благодаря! Кога и как беше проведена тази олимпиада? Олимпиадата беше проведена в края на февруари месец и беше съвсем проведена скоро. Онлайн. Да, като резултатите получих началото на март. А къде се проведе? Онлайн, всичко беше онлайн, като получихме казусите и въпросите и имахме 3 дена да отговорим на тях. А кой организира самата олимпиада? Ще питам, защото разбрах, че била на руски език. Да, на руски език беше. Организирана е от Обществото за култура и наука в Русия. Така и какво се изискваше? Какво правихте по време на тази олимпиада? Какви казуси разрешавахте? Ами тя се състоеше в 3 части, като първата част беше решаване на казуси, втората беше научен доклад и третата част беше мултимедийно представяне. И какви казуси трябваше да решавате? Казусите бяха основно между деца и родители, като разрешавахме казуси на самите родители. Обикновено родителят отива на психолог и разказва историята на детето си. Не на децата, на родителите, така. От страната на родителите сте били. Да, от страната на родителите. Ние трябва да помогнем и на децата, и на родителите в случая, като по рационален път разрешим проблема. И може да дадете пример за такъв казус? Всъщност какво ви се падна? Какъв казус трябваше да разрешите вие? Ами, единият от казусите беше много интересен. Беше за двама родители от различни религии. Като при нас идва бащата, който е християнин, а всъщност майката е мюсюлманка и детето им вече е на 15 години и според тях трябва да избере определена религия. Доста сложен казус. Да. И как го разрешихте? Всъщност казах, че това е избор, който детето ще се налага да прави всеки ден и не е някакво решение, което се взима и е окончателно. Особено тъй като те бяха избрали християнско име на детето и следователно според тях това беше някакъв знак, че то трябва да избере християнство според бащата, което създаваше конфликти в семейната среда. Реално индивидуалността не се гради на база религия и може и религията да даде много неща, като вярвания, традиции, да, и детето да подбира най-доброто от двете религии всъщност. Сега се замислям всъщност, има ли правилен отговор въобще в този казус? Как разбира, че отговорът ви е правилен? Отговорът трябваше да е убедителен, да е измислен от мен, т.е. да е авторски и да компилира мнението на родителите, мнението на децата, за да може да задоволява всички страни, както един психолог би направил. Попитах, защото психологията не е точна наука, в крайна сметка. Не е като математиката, да знаеш, че едно плюс едно е равно на две. И това всеки да го знае. Да, в критериите за оценка беше точно авторския отговор, създаването на
определен текст и реално грижата за казуса, като грижата включваше и грижата за самите хора, които участват. А доклада какъв беше? Доклада беше свързан с определена фобия, като трябваше да изберем фобия, която да въздейства на обществото по някакъв начин, което реално беше по-затрудняващото, тъй като фобията трябваше хем да влияе на индивидуалността на човек, хем и на обществото като цяло, т.е. да влияе в микро и в макро план. Видях, че мултимедийна презентация сте направили. Да. Тя била изцяло на руски, нали? Изцяло на руски, да. Имаше ограничение обаче от 20 слайда. Темата на презентацията беше хитрости за родителството или как детето да не бъде егоист. И вие какво предложихте? Ами, реално презентацията ми беше в няколко части, като първо представих егоизма и израстването на детето от егоцентризъм към егоизъм, тъй като за малките деца е нормално да има егоцентрично мислене, но по-нататък в порастването на детето е важно да се отдели егоизма от егоцентризма при децата. И след това трябваше да дадем съвети на родителите как да въздействат на детето. Добре, самия родител, как да обясни детето какво е егоизъм и егоцентризъм? Ами най-просто, като един ден детето се прибере и примерно не му е било чуто мнението в училище и то супер много се сърди на родителите. В този случай може да посъветвате родителите да дадат свой пример, като разкажат някаква случка от работа или някакво препятствие, което самите те са преминали и да покажат на детето, че не винаги е правилното решение егоизма. Вие всъщност сте завършили руската гимназия в Пловдив, нали така? Откъде този интерес към психологията? Интересът към психологията ми идва от самия интерес към хората. Може би съм повлияна и от това, че още от малка съм разговаряла с хора в областта и смятам, че психологията е нещо безценно и е равностойно на медицината в съвременния живот, тъй като хората са под много голямо напрежение и психически стрес и ако не се лекуват психиката, няма как да бъдат здрави и физически. А има ли връзка според вас между психологията и доброволчеството? Питам ви, защото това е друга ваша страст. Абсолютно има връзка, тъй като доброволчеството според мен е едно от нещата, които в живота могат да накарат човек да се чувства по-добре само с извършването на определена дейност. Така хем помагат на останалите, хем взимат за себе си. А сега COVID-кризата ни постави в една много специална ситуация, затворени в къщи още от края на миналата година. Няма близост вече между хората. Това как може да бъде преодоляно според вас? Защото това също е някакъв стрес, за който вие говорите, напрежение у хората. Да, определено. Дистанцирането по някакъв начин повлия добре на някои взаимоотношения, но на други наистина увреди. И забелязвам, че у хората съществува малко повече стрес от самите срещи сега в момента с останалите. И реално, може би COVID ще научи хората да се справят по-добре с този стрес, защото развиват някакви механизми и стратегии за справяне. И вие позитивно намерихте, както вашия колега в COVID-пандемията. Благодаря ви за този разговор и пожелавам успех от тук нататък. Благодаря. Моцарт и Шопен звучат в квартал Столипиново. Сложните концертни композиции изпълняват деветокласници от училище Найден Геров. Момчетата се научили да свирят на пиано само в часовете по СИП, без да познават нотите. Талантът на момчетата забелязала преди 2 години преподавателката им по музика. Първо Емил влизал във всичките й часове, за да гледа и слуша как тя свири. Се искаше да пипне синтезатора, без да съм разрешила, да тискаше по някой клавиш. Случвало се даже да му се карам, но хубава си моя горо. И свири мелодиеката малко така, беше запомнила по слух. Аз се заинтересувах, че това момче наистина има някакви данни за свирене. Емил увлича по класиката най-добрия си приятел Ангел. От съседния клас идва Зия и така уроците се превръщат в СИП. Моята първата песен беше танго. След това минах на пиано. Аз сега по ноти може да свира, ама много бавно. Любимият композитор и на тримата е Моцарт. Аз много чета книга, когато слушам Моцарт. И ми успокояваме, просто ми идва много хубаво. Затова Моцарт. Ронда ла Турка от Моцарт. Това беше
най-сложното, което учих. Много е трудно, но все пак го мога. Двамата приятели се опитват да свирят и на четири ръце. Азия е започнал да прави и собствени аранжименти. Когато сядам да свиря, аз не мисля, не свиря с мозъка ми. Оставам сърцето му да се свири. От музика, в музика има много силни чувства. Когато свириш, трябва да свириш с чувства. Класическата музика е променила момчетата. Категорични са и учителите, и техните родители. Дори двойки много съм им писала в началото. Тройки, сега дори и петици понякога. И музиката също така ги вдъхновява. Да пишат, да творят, взема стипендия, много хубави оценки има. Толкова и учи и къщи, взехме синтезатор и къщи прави репетиции, тук и госпожата. Благодаря на госпожата. Аз също обичам класиката, да ви кажа, но не пея класика, аз пея естрада, по-народни песни, такива, както по сватбите. Когато започна да свири, аз се изненадах, но наистина аз много се радвам, че той свири класическа музика, защото класическата музика е много по-богата, отколкото други стилове. Станаха по-спокойни, по-равновесени и цялата чувствителност се насочи към изкуство, а не в агресия. Не само съседите, цялата улица се радва с него. Целият квартал, всички ми говорят за него. Аз съм горда от тези деца, от техния прогрес. И винаги им казвам в часовете, че човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Сега, заради пандемията, срещите им в кабинета по музика са намалели, но всички деца продължават репетиции вкъщи. А засипана госпожа Величкова се записват нови и нови желаещи да се докоснат до магията на класическата музика. В рубриката «Как да четем» гостува доцент доктор Киргина Кръстева. Здравейте! Здравейте! Федя Филкова, стихотворения. Позната или по-скоро непозната е като поет Федя Филкова? Струва ми се, че за един сравнително широк кръг от литературни люде, от хора, които следят от много дълги години съвременната българска поезия, Федя Филкова е не просто познато, а много специално име. Но това е нейната персонална лирическа антология, която се появи преди около година. Всъщност, точно миналата година, по това време, през пролета се появи тази книга. В края на годината, в навечерието на Коледа, Федя Филкова ни напусна. Да, съжалявам. Всъщност тук имаме едно хронологическо уточнение в заглавието, което тя е направила, стихотворение 1969-2019 година. На практика това е всъщност целият творчески път. Стиховете й се появяват още в края на 60-те години. Тези първи стихове тя залага в дебютния си ръкопис, но този ръкопис излиза чак през 1982 година. Лирическата книга «Цветя с очите на жени». Защо се бави толкова? Бави се, защото престоява около 10 години в издателство Народна младеж. Защо? И този факт е симптоматичен, ами защо? Мисля, че е очевидно, да, е имало така неща, които са смущавали тогавашните цензорски така механизми. Този факт е симптоматичен сам по себе си, но той и не само той показват нещо, което е много важно. Показват една особена безкомпромисност и тази книга, в която ние можем да видим хронологически подредени през представителни цикли нейните общо 8 книги, 7 лирически книги и една, която е с проза, показват как на Федя Филкова изобщо не се наложи да прави каквито и да било автокорекции със собствения си образ. Тоест не се наложи да премахва, да отмахва, да забравя текстове, които е писала в епохата на соцреализма. Тя има всъщност 2 книги от епохата на соцреализма. Това се наложи на мнозина български поети. При нея това не се случи и това показва една особена безкомпромисност като творец, която имаше Федя и като човек, бих казала, защото тя създаде наистина една много, много стойностна, изповедно, деликатна, едновременно с това интелектуално дълбока поезия, но и поезия, която, това е много важно да кажем, е по много достоен начин равна с европейската модерна поезия, която
която тя познаваше прекрасно и защото... Българската Емили Дикинсън, казва Александър Геров. Да, да, това е много любопитна оценка. Тя познаваше прекрасно европейската поезия, защото беше един изключителен преводач от, на немскоязична художествена литература. И още нещо, с което хората, които познават и четат и обичат от години Федя, с това, с което я свързваха нейната особена посветеност на творчеството и на личността на нейния съпруг, големия български поет Николай Кънчев. В името на тази посветеност тя след неговата внезапна смърт през 2007 година създаде едно уникално литературно събитие, поетичен Николден. Той се провеждаше всяка година на 6 декември в продължение на 14 години. Веднага след смъртта му и непосредствено 2020 година, буквално с 2 седмици преди смъртта и тя проведе последното издание, онлайн последното издание на поетичен Николден. Всичко това Федя Филкова върши с особена преданост, с много вкус, с много финес. Тя беше един много красив, много изискан, много аристократичен човек, но човек с много силен волеви характер, такъв какъвто беше и нейния съпруг. И двамата бяха една много красива двойка, но и хора с много стабилни характери, силни по различен начин, стабилни и силни, реализирали се във време, в което никак не беше лесно и не е било лесно за творци, така не склонни към услужливост и спрямо системата. Във време на стрелци по стихове, както казва тя в, така ако използваме нейния език. И когато изгубим такъв човек, е много, много голяма празнина се отваря. Губим човека, но пък остават стиховете и наистина толкова е кратко. Да. Тази антология трябва да бъде четена на Федя Филкова. Благодаря ви много за този разговор, за прекрасната препоръка, която направихте. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ2.